Така, здравейте! Днес качвам едно кратко видео с картите на архангелите, които си бяхте избрали в страничката ми практики за здраве и щастие. 3 карти от архангелите. Ето сега първата. Отглеждане на деца. Архангел Гавраил. Когато отглеждаш детето си, ти се грижиш за своето вътрешно дете и двете дейности сега са еднакво важни за теб. Като допълнително послание е следното. Една от важните причини да се грижиш за децата е, че така същевременно помагаш на вътрешното си дете. Учиш децата на това, което и ти трябва да научиш, за това обръщаш специално внимание на съветите, които даваш на децата и на техните родители. Знай, че тези съвети важат и за теб. Отдели време да играеш, да се смееш, да се забавляваш безгрижно. Така. Втората карта е карта дарове от Бога на архангел Сандалфон. Ангелите ти носят дарове от твоя Създател, приеми ги с отворени обятия. Небесата са необятни и непрестанно нарастват. Един от начините, по който те се разширяват, е като постоянно изпращат и даряват любов. Тя достига до вас в различна форма, от вас се иска само да пожелаете да я приемете. Тъкмо сега отговорите на вашите молитви очакват волята ти да ги приемеш. Вземи тези дарове с отворени обятия. Създателят ни желая за вас здраве, щастие, сигурност и задоволяване на всичките ви потребности. Предайте всичките си страхове на архангел Сандалфон. Така, и третата карта. Това е карта Вдишай, архангел Рафаил. Няколко пъти вдишай и издишай дълбоко, за да пробудиш енергията си и да се освободиш от старите нагласи. Често в моменти на напрежение може несъзнателно да задържате дъха си. Както знаете, дишането насища с кислород тялото, ума, духа и целия живот. Напишете бележка, на която да си напомните често да дишате дълбоко и плътно, за да ободрявате духа си. Разхождайте се на места, където въздухът е много чист и свеж. Така ще забележите увеличеното количество чист въздух, когато сте близо до вода, например край море или езеро. Дори чрез душа и ваната може да поемете положителните иони на въздуха и водата. Архангел Рафаил е известен като ангел-лечител, който се занимава с физическото изцеление на всички живи същества, така че ако имате нужда от неговите духовни напътствия, той ще ви помогне да поддържате телата си здрави, чрез интуиция, мисли, идеи и сънища може да се свършите с архангел Рафаил, ако имате нужда от неговата помощ. Това бяха 3 карти послания от архангелите. Утре ще използваме други карти. Благодаря на всички, които се включват в блицовете, които си избират карта, които споделят, коментират. Това е много, много, много важно за мен. Също така числата на Грабовой, които ползвам ежедневно и постоянно. Качвам много числа и ако имате нужда от някое число или някаква комбинация, моля ви, пишете ми налично, ще потърся числа, ще видя за комбинации, ще кача. Нека да сме си взаимно полезни. Благодаря много на всички.